стигнат. Да. Да стигнем на... Да, в нашия край слагат куклите от брега. Колко са пораснали, Ани. Пораснали. Сякаш вчера беше трифон зарезан. Белязваме символичното зарязване на лозята, символичното начало на лозарския сезон, с който свършва зимната почивка и започваме активната работа на лозята. След резидба превързахме към носещия тел пръчките, които сме избрали. Те ще формират бъдещите кордони на лозата. Късно започнаха, но много бързо се наваксаха. Искам да си представяш къде до година върху тези кордони ще разположим плодните звена. Т.е. къде ще се формират рамената и къде подбираме да оставим чепове. Обикновено оставяме горните филизи да стърчат нагоре, чистим тези, които са отдолу, като оставяме последен долен. Последно довършваме филизането при шардоне. Всъщност тук трябваше да почнем филизането най-рано, заради характеристиките на сорта. Но заради това, че пострада от студовете и изчакахме да видим как ще се развие и как ще се възстанови, прехвърлихме се на други парцели, нарочно забавихме това филизане тук. Но до няколко дни приключваме. Може би в момента, в който ще гледате това видео, вече сме приключили. С хубави рамена, с хубави филизи. Можем, както каза Ани, да си почистиме всичко, което е отдолу. Ние му казваме дъга е на това нещо, тази свивка, където се почват разклоненията на рамената. Аз го знам и като четал, между другото, от други хора, колеги. Винаги има по няколко термина. Това, което си оставяме сега като филизи, това ще намерим следващата година при резидба. В случай, че няма неблагоприятни природни условия. Крехки са много. Не винаги духа така, но в този период на сезона обикновено да. И при сортове, които са толкова крехки, като шардоне и като сира, филизите започват да падат и да се откършват, да се отчупват само от вятъра. Ние вървим напред, препускаме да ги промушим и да ги превържим по теловете и не можем да смогнем. Просто пред нас виждаш как хвърчат филизи и падат по земята заради вятъра, заради силата на вятъра. Миро изпъва теловете. Малко късно го правим това като операция, но изпъваме теловете сега, за да може за следващата операция да започнем да промушваме лозите между двойката телове. Да се отпускат, защото с топлината метала се отпуска и може да се разхладат. Да го направим, някой не се изкарал фото. И година след година. Като стръгне ти, веднага идват. Не знам защо. А те защо идват? Клюпачка. Това беше за кадра. Кажи го с по-културна фраза. Той не се усети като теб. Клюпачката си е клюпачка. Имат си храна и за чутурчета. Нишки, Ужас.
Обясни като Обаче ура. поне пазят Като от ура змии. пък аз. Я да видим работни тяло. Минаваме с инвентар наречен култиватор. Той е с 5 шила и обработваме на 10 на 15 см от почвената повърхност. По този начин разбиваме тази кора, която видяхме, че се формира по почвата, това напукване, биваме тези капиляри, обработваме почвената повърхност и разкъсваме и останалата трева, тази, която би могла да продължи да се развива. Гнезденци има и там в тази лоза. Тия кайси, някой иска ли бе? Те сигурно компот стана. Вие снимате ли, госпожо?